За две бройки изтръпнах. В ефир сте. Едно, две, три, дами и господа. Питайте ви репортерите by Marine Life. Спазваме дистанция. Два метра. Метра сме. На 2 метра сме. И само двамата. Не се струпваме. Като чужд го караш, бе! Железница екстрим! Номер едно! Като чужд го караш, бе! Другия път, дай повече газ да направим шоу, че снима Марин. Аре, Вало, нацъскай го. А, са прелете. Са е горе, хайде! Хайде! Божията ръка! Божията ръка! Е, браво!